В понеделник заседаваше постоянна комисия по култура, на която ние, част от колегите и аз самия, присъствахме, като още същия ден внесохме възражение по повод тази докладна, което е адресирано до председателя на Комисията по култура и медии, господин Тома Биков, до министъра на културата, господин Кръсто Кръстев, до господин Николай Мелемов, кмет на община Смолян, до господин Кацаров, председател на Общински съвет, до Общински съвет и до господин Христо Мутавчиев, председател на Съюз на артистите в България. Още едно възражение беше внесено, което беше внесено от името на ветераните, така да се каже, които са били част от трупата на... Аз мога да ги прочита. Никола Пешов, актьор, 43 години, Тони Пешова, 40, Миряна Найденова, Любомир Гешев, Делян Илиев, който е млад режисьор и актьор, но вече не е част от трупата на театъра, поддържа нашата идея. Весела Стаменова, Павел Василев, художници, Румен Найденов, художник, Василена Георгиева, графичен дизайнер. Това е хората, които най-бързо се отзоваха, но мисля, че съмишленици, подкрепящи това възражение, тепърва предстои да се приобщат към нашия протест. На нас ни беше дадена възможността, както и на човека, който стои в дъното на идеята на тази докладна. Няма защо да се правим, че не знаем за кого става въпрос. Това е втори опит на Адриан Петров. Това е нещо да мине през докладна и през решение, т.е. да се опита да бъде гласувано подобно предложение на Общински съвет. Така, нашата позиция категорично се различава и разграничава от предложенията, а предложението какво е? Да се създаде един общински културен център в сградата на Родопския драматичен театър, която е строена и единствено като предназначение е за театрална сграда. Тя е актувана като такава. Не е сменен статута. Така, да. След което, този общински културен център да се финансира от бюджета на общината. До тук добре. Но това, което е най-шокиращото, че идеята за създаването на този културен общински център е да събере в сградата на Родопския драматичен театър всички видове изкуства и някакви много неясни културни намерения. Младежки дейности, изложби, концерти, танцови състави, каквото може да си представи въображението на един човек, който, когато му се каже културна дейност, може да набута в нея. И църковни празници, извинявам се за това. Да. Там пише и църковни празници. празници. Точно, това ми е обягнало. Ние си даваме сметка, че тежестта на тази сграда е огромна. Тази сграда изисква изключителен ресурс финансов, за да бъде поддържана. Най-малкото, забележете и вие в момента, сте в неотоплена зала. Най-малкото това. И трудно може да забележите, нещо се чува отгоре. Да. Моля ви се, после ще дам думата на всеки, за да може медиите да се обърнат към вас. Това е ситуацията, в която работи Родопския драматичен театър. Чувате добре прекрасните ритми. Не допускайте, че ние искаме конфронтация, нито с ансамбъла. Те работят на същите нечовешки условия, които работим ние. Не искаме конфронтация с общината, но не искаме да стоим в, как да кажа, в една такава позиция. Моля? Като изпъдени. Да. Тук. Просто не бива да се подхожда вече с конформизъм към тези проблеми. Искаме сериозен диалог, искаме просто да седнем и да разберем тяхната гледна точка, те да разберат нашата гледна точка, да се намерят устойчиви начини, не просто нещо, което да е палиативно, да свърши, да замаже, устойчиви начини за поддържане на тази сграда. Защото тази сграда, оставете, нали, знаете нейната история, тя има награда
от най-голямото биенале в света, в Америка. Това, което искам да кажа е, че на нас всички ни е ясно какъв е проблема. Проблемът е, че Адриан Петров иска да бъде директор. Нека да си го кажем едно към едно. Нека да не бъдем интелигентно заобикалящи проблема и интелигентно казващи нещата, защото явно ответната страна не ни разбира. Адриан си прави каквото си иска. Как може да нарушиш авторските права на тази сграда, да разрушиш трета зала и да я направиш кино? Бил му разрешил архитекта ми. Лъжа е, че му разрешил. Стефан почина. Моля? Много отдавна почина. Той му отдавна почина. Преди 3 години. Как ще събереш театър с кино в една сграда? И ансамбъл, и Обединен детски. пионерската организация, която тича. Не става така. Ако искат да затрият театъра, да го кажат. Театърът е просто поставен в най-унизителното. Тук, ако прочетете какво, 4 гримьорни и тая зала. За да играе Румен, трябва да отиде в общината да му разрешат да играе в голямата зала. Не става така. Ако искат да има театър, да има. Театърът е особено изкуство. То не е така. Щял да прави в този проект нещо младежки. Кмета, като се отвори прозореца, долу има младежки дом, който е в архитектурния ансамбъл на този нов административен център. Който изглежда като Родопския драматичен театър. Още по-зле. А там е зле. Там се раздава така. Статута му и на младежки дом. И той няма право, както тук е статута театър, нищо друго. Единственото нещо, което ние трябва да запазим, това е нашия театър. А за да бъде запазен нашия театър, тази сграда трябва да му бъде и майка, и място, където да почива, и място, където да твори. Тогава, само тогава, в театъра нещата ще бъдат така, както трябва да бъде един театър, в който бяха влюбени всички хора от нашия град. Мисля, че е крайно време да поискаме от Министерството да си ни върнат нашата сграда. И според мен това е най-добрият път на театъра оттам нататък. Откакто тази сграда е построена, до сега нищо основно не е направено. Някакви си такива да се... Някакси нещо дребно, ако има, ще го направят. Обаче, ако трябва наистина да театъра да бъде топъл, както беше топъл, театъра беше чист, театъра беше с механизация, която незнайно къде отиде. Във времето, когато за тия 4 години, когато нас ни нямаше тук. Искам да продължа в духа на словото, което господин Бечев направи, да спомена следното. Освен, че духът на тази сграда е за театър и тя е създадена, предвидена за театър, и ако в тази сграда няма театър, то що за сграда ще е това? Що за културен център ще бъде това? А ако в града няма театър, що за град ще е това? В този смисъл, без Родопски драматичен театър, Смолян няма да е Смолян, няма да е града, който ние всички искаме да бъде. И искам да обърна внимание на нещата, които са предвидени в правилника за устройство и организация на така предвиденият Общински културен център. Не знам колко от хората, които си тръгнаха, бяха част от другите институции в града, които се занимават с култура и изкуство и са представители на народни читалища, но
Така предложеният Общински културен център би изпълнявал множество функции, които касаят всички тях. Предвижда се този Общински културен център да реализира приоритетите и стратегията за развитие на културата в община Смолян. Тоест община Смолян делегира изцяло сектор култура на този културен център. Излиза така, че община Смолян вдига ръце от културата и ги делегира на някаква куха структура. Да, на един човек. Вчера господин Марио Скортински имаше представление, излизам с моите колеги и в фоето легенда. Случвало се ние да играем представление на голяма сцена, деня преди представлението или в деня на представлението, нали, до мен да има кофа с вода. По време на представлението буквално се е случвало да си тече така стабилно вода. Просто те са толкова много неща, че трябва да почнем да ги изборяваме едно по едно и може би утре. Алманак да се направи. Да. Случвало се много пъти, докато играем, да се чува от бара бакшиш някаква музика, която е тотално нищо общо с представлението. То става такава нелепица. Пуканки. Започва да мирише на пуканки в залата. Просто мазилката пара докато играем, нали, ансамбъл отгоре тропа. Така се случва, че просто няма абсолютно никакъв ред. Всичко става при закрити врати. Тихо мълком. Какво е това? Ние сме някакви... Дори няма да се извиня за израза. Парцали. Хвърлени. Театър. Изкуство. Сърцето на тази сграда, прекрасна, са тези хора, които сега са изправени тук, които се задушават, които с зъби и ногти се борят, както каза господина, за всяка част от тази сграда. Защо? Защото аз съм от 40 години, 42 години тук. И не пожелах да напусна Смолянския театър, както и моя съпруг, както и много от колегите, които идват. Но когато виждат, че тук нещата не вървят и няма кой да ни подкрепи, бягат. А какво имаме? Искаме да съхраним нещо прекрасно за това поколение, което идва след нас. Да знаят, че могат да влязат в театъра, да знаят, че могат да гледат постановка, а не да мислят, че трябва да отидат на 100 км. Кой ще отиде да гледа на 100 км представление? Ще дойдат. Идват софийските театри. Чудесно! Прекрасно! Никой нищо няма против. Но те няма да отидат в Мугла, няма да отидат в Чокманово, няма да отидат в не знам си къде, в Борино. Ние тук и играем повече от 100%. Както тук, на Смолянска сцена, така и в окръга, така и в цяла България, като отидем. Театър с традиции, награди, режисьори, Юлия Огнянова, Леон Денел, Киркор Зарян, Любен Гройс, да изреждам ли и да се спре. Извинявам се за емоцията. Стига вече, оставете го намира този театър. Оставете го. Театъра не иска нищо друго, освен да му се даде възможност да работи спокойно в собствената си къща. Точно това иска. Благодаря.